Казваме ви кон Младен с една треверса. Дай, бе, Младенчо! Дай! Коня тежи 79 кг. Не кърши не кърши де! Давай! Собственик Неко, имате господина още 48 секунди. Давай. Коня много желание има. Малко са му сванати краката. И кончето бута. Давай. Останаха ви 30 секунди. Имате още 25 секунди, господин Нейко. Отказва се господина. Ай сега. И кончето бута, и кончето. Този кон вече тежи 49 кг. 49 кг, вижте какво желание има господин.